Аз съм Теодора, тихата вода на от Игри на водата и сега ще играя Fuck, Marry, Kill. Крум, Калуян и Радостин. Бих убила, може би, Калуян, тъй като на моменти глада му идва в повече и е доста по-ленив и не знам, може би ме изнервя на моменти. Бих се оженила за Крум, изглеждаме мъж на място и така бих му имала доста голямо доверие, така че мисля, че той е човека за тая цел. Бих преспала с Радо, той е доста спокоен, но мисля, че и той, така като мен, тихата вода би ме изненадал в легото. Сетнилска, Свети и Оряшкова. Мисля, че бих убила Сетнилска, така с нейните високи ретници. Силно се надявам да имам някакви шансове, така че по-скоро тя е някаква огромна заплаха за мен, така че тя ще бъде първата жертва. Бих се оженила за Цвети. С нея доста се допадаме като характери. Имаме еднакво мислене и днес ще се разбираме прекрасно. Бих преспала с Оряшкова. Тя излъчва така една сила и мощ и може би ще бъде доминантна в леглото, което ми допада на мен лично. Мудева, Румен Радев и Момчил. С Мудева сме много близки, така че тя със сигурност няма да е човек, който ще убия, но тъй като Румен всички препадат по него и той си мисля, че най-красивия и най-охажвания, може би на него ще тегля ножа. Мудева си голяма душичка, много се обичам и за нея със сигурност бих се оженила. И остана Момчил, когато бих преспала. Аз казвала съм го през сезона, че го чувствам като мой брат, но на този етап просто трябва да се абстрахирам от това и просто да не говори по никакъв повод и да бъде жертвен тоагрен в леглото. Това беше моята игра, следвайте ни за още видеа.